Публиката ще оценяват и после. Публиката ще оценява. Втората двойка да излиза. Меги, прибържи половия орган. Са, няма срамно. Няма срамно. По-чисто и истинско от мъжката любов няма. Аз не знам, но така казват. Така разправят хората. Викат много голяма работа. Аз съм прост човек, аз не ги разбирам тия неща. Ма обичам да гледам отстрани. Втори! Така. Това искам да го видя. Някой може ли да снима клипче? Благодаря. Да живее YouTube! Няма да обяснявам правилата. Човек, това ще е забавно. Той е доста по-нисък от него. Ще трябва да се надига на пръсте. Или другия да прекляка. Ще е готово. Чакай, имаме реклини да се включат. Хареса им. Айде. За тройка не е. Играта не е за тройка. По двойки. Или ти кораж ще му даваш. Протектор от чек. Добре, как мой слушка пак наказаме? Готови ли сте? Готови? Ей сега! Така, не мърдай, не шавай! Не шавай, ще свърши бързо! И може да викаш! Старт! Дай! Така, смене после! Добре! О, бейби! Добре! Стига, човек! Чак не става неудобно, на вас ма ви хареса. Следващите миракли. О, това беше добро. Така не е честно, помагала е. Няма, всичко е позволено. Позволено е. Всичко е позволено. Може фантазия, за фантазия са белезят точки. Те демонстрираха страст, финес, каква игра, каква борба, каква романтика. Я го целуни го по челото. Няма ли са гушките после? Всички мъже сте еднакви. Следващите двама да излязат. Айде, честито и на добър час. Айде, болката, айде. Май той трябва да дигне, ама нищо. Как да стане. Добре, ще бъде мъж под чеха, айде. Айде, следващите меракли. То май вече няма меракли. Кой е с капак не ga залива сняг, бе? Не без капак? Айде. Тръгнаха... смесени двойки. Поединично? Може бе, то си е спорт. То си е пак спорт. Кот сапана, викам, гащите ще събуваш, ти ципа дигна. Той сам се натиска сега пака, да. Ама не. Обратно, дръжката я слагаш между буските и захапваш. С буските захапваш дръжката да седи без ръце. Той приятел ли ти на тебе? Вярваш ли го? За цял живот, за винаги. Кот поиска, всичко му даваш. Ти не го разправи пред хората много. Ма го оценявам. Готови ли сте? Така, чай са, подготви го. Така, няма да е на сухо. Позволено е фантазия, кой приложите да впечатлите. Готово ли е? Меги? Айде, давай. Давай! Дай!
Да не умалиш! Да не умалиш! Човек ме стига! Оле, майко! Оле! Оу! Дай! Така стеш бойта! Дай! Опа! Край! Ай, дубеш! Сега, според мене обезчестихте черпака и капака. Капака нещо трябваше да дрънчи. Друг желащ? Ще желащ е бале други. Айде, сега ще ги пуснем още един път. Давай, следващия. Боли ли го още? Ко да не ти дава капак с дупка? То се твърд капак, хубав бе. Верно ли? Следващите идут ли? Айде, бръкли. Няма. Шут са дърпате с мъжете. Оп! Уеко фуево. Те с мотора ги правят от желязо. Не е като певицето. Боли. Меге. Те с мъже, кой ми стана? Аз почвам се предснявам, не можем ги спрем после. Аз като казах, че мъжката любов е страшна сила. Следващата двойка, да излиза. Сега. Имаме само един капак, няма два. Леги, ако имаме ръкли за тройка, има ли два капака? Само един капак. Ако искате да се целувате, ваша се работа. Вие се излагате. Аз съм за всички! Интернет е за всички. Няма страшно. Кажа на тебе! Семейен скандал. Абсолютно! Курва! Курви, върнете ми парите. Ще ми върна и бането. Предавам прак текст. И вкъщи се оправим! Аз не съм мъж, една жена! Вие сте се оправили. Така. Сега. Както е казал поета-революционер, любовта е безмилостно жестока. Любовта, както казвате, е епична. Теб та чуках, друга ще смени и толкова. Какво тук значи някаква сепичка? Секс и след секса с Богом, това е толкова просто и логично. Готови ли сте, момчета и момичета? Старт! Още малко. Давай, продължай. Събудих се аз. Твоих очи. Нищо не помня. Неги, слушай червена точка. Газеле боли. Боли ме газел. Доказано
Всички участници да излязат на сцената, кой да? Подвойки. Сърцето реве, сърцето кърви. Кърваме сърцето. Бяхме с тебе другари, защото къса ме боли. Момчета, Не вярвам на те. Вярвай и ти. време е за оцеляване. Подвойки всички, готови ли са? Той си да те тройка ли са? Виж какво? Живеем в модерни времена. Живеем в модерни времена. Любовта, където се намеси, може и трима. Щом се обичат младите, нека се вземат, бе. Виж какво, като се обичат, няма проблеми. Само мен да нема барат. Иначе няма проблем да се обичат, не ви пречат. Даже ще ги уважавам. Не съм някакъв такъв. Аз нямах такова мнение за тебе, но ще уважавам. Няма да е баш също като преди, ама почти. Сега, публиката ще оцени кое е най-големия пич и кое е най-голямата пичка. Първата групичка сте вие двамата. Нищо, тях ги пускаме напред. Добре, също да не объркат бройката. Да, кои бяха първите? Те бяха първите. Аплодисменти за първите, за да оценим. Да оценим според аплодисментите. Втората групичка. Мъжка дружинка. Двамата. Аплодисменти. Добре. Третата свърши играта. Третата любовна двойка. Аплодисменти. Аз сега не разбрах. Кой? Я пак. Да чуя. Вторите. За вторите. Първите. Първите къде са? Първите. Добре, аз викам да ги пуснем четирмата и който стане жив печели. Секса е наравен. Четвърта двойка има ли? Тройка ли са? Дай да ги пием, какво ще импровизирам. Дай финал. Еге, недорастията е тотална, раздая на край наред. И кажи, че ме обичаш. И не те